Първа позиция за Германия. First place goes to Germany, second place to Portugal. Португалците се наредиха на втората позиция. Германия на първо място, трета позиция за Италия. Third place for Italy, first place for Germany, second place for Portugal and third place for Italy. Уважаеми зрители, тук само първия се класира директно за финала. От втора до седма позиция отиват на полуфиналите. Останалите са елиминирани. Ladies and gentlemen, only first place here leads directly to the final. Second to seventh place are semi-finalists. So, first place for Germany, second place for Portugal and third place for Italy. Здравейте, приятели на Кануи!